Преди малко говорих с брат ми Алсидес. Той също ме попита дали си ми разказала нещо. Соледат. Какво се е случило в моя отсъствие? Не съм могъл. Аз съм Алсидес. Какво криеш от мен? Какво криеш от мен, Соледат? Ти какво правиш тук? Познавате ли се? Не ми казвай, че идваш да ми дадеш развод. Ще ти дам развод. Но при едно условие. Естер, скъпа, слушай, искам да... Урсула, какво има? Защо плачеш? А това, какво криеш там? Не, не е нищо, Дон Лукас. Просто малко се разчувствах. Това е всичко. Сега вече съвсем не те разбирам. Какво ти е? Защо плачеш? Дон Лукас, ако ви покажа нещо, обещавате ли да не ми се сърдите? Обещавам, но кажи защо плачеш. Заради това. Борис ми е написал писмо. И е най-красивото нещо, което някога съм чела. Елоиса, ти се върна. Естер, върнах се, защото... Виж, Урсула намери този смарагд в ръчичката на детето. Ти знаеш откъде може да се е появил? Защо мълчите? Познавате ли се? Да речем, че... Госпожата не ме познава. Но аз я познавам. Как е възможно? От кога знаете за Мануела? Тя мисли, че ме познава, защото ме бърка с моя брат-близнак. Нали така, госпожо Мануела? Брат-близнак? Името ми е Уго де Медина. Много ми е приятно. Мануела Марин, съпругата на Даниел. Да, знам. Знам също какъв е планът ви и защо сте в Сан-Марино. Не ми отговори, Елоиса. Какво правеше този камък в ръцете на Аурора? Мое? Так му за него идвам. Така си и мислех. Това е много скъп камък. Да. Паднал ми от пръстена, докато си играех с бебето. Но не виждам никакъв пръстен на ръцете ти. Да, докато се преобличах, видях, че камъкът е паднал и си го свалих. Тъкмо, за това се върнах. Исках да го потърся. Истински късмет е, че Урсула го намери преди детето да го сложи в устата си. Тони, Естер, не го изпоменавайте, щеше да е ужасно. Добре, всичко е наред. Желая ти приятен ден. Доня Стер, бих искала да видя Соледат. В болницата е забравили. Да, вярно. Колко съм глупава. Добре, ще се върна по-късно, за да си побъбре с нея. Съжалявам за теб, Алсидес, но няма да мога да ти донеса това, което искаш. Не знам за какъв план говорите. Какво имаш предвид, Уго? Госпожо, дойдохте в Сан-Марино с подмолна цел. Или греша? Уго, току-що говорих с Мануела и... Тази жена е дошла да ви стори зло, докторе. Аз по-добре да вляза. Пациентите имат нужда от мен. Защо не искаш да чуеш истината? За каква истина говорите? Вие не ме познавате. Точно това щях да попитам, Уго. Защо говорите така? Откъде знаете коя е? Името ѝ е Мануела Марин. Аз не я познавах до днес.
Но по една случайност пътувахме заедно в същия влак за Сан-Марино. Тя се качи на гарата в Алкала, придружена от Еркулес, служителят на брат ми Алсидес. Какво се опитваш да кажеш? Тази госпожа е дошла да стори зло на доктор Вон Ширак. По поръчка на брат ми Алсидес. Тези сълзи, Урсула, ми показват, че вие с Борис много се обичате. Да, Дон Лукас. Аз нямах представа какво е любов, докато не срещнах Борис. И го обичаш от първия миг, в който го видя. Да. Но когато разбрах, че има връзка с Марина, реших да се отдръпна. Дори му се разгневих, когато си помислих, че се е съюзил с Дон Алсидес. По това време не знаехме, че Дон Уго се представя за брат си. Не проумявам как Марина и ти, Борис, сега работите за Дон Алсидес. Борис ти беше най-довереният човек на Дон Уго. Как сега работиш за най-злия му враг? Ако Дон Уго можеше да те види, щеше да е огорчен от предателството ти. Тогава не вярвах нито дума на това, което ми казваше. Но сега си давам сметка, че никога не ме е лъгал Дон Лукас. За това ме боли. Толкова, че трябва да се разделя с него. Защо? Защо говориш за раздела? Защото Марина не иска да му даде развод, Дон Лукас, и аз не знам какво ще стане с нас двамата. Поставяш ми условие, за да ми дадеш развод. Справедливо е, не мислиш ли? Под дяволите, Марина. Мислех, че отново си онази Марина, която някога познавах. Виждам, че съм сгрешил. Каква е уловката сега? Не, миличък, никаква уловка. В живота нищо не е даром. И ако ти искаш развод, за да се ожениш за Урсула, добре. Но е справедливо да получа нещо в замяна. Хубаво. Какво искаш? Пари. Свободата ти в замяна на пари. Мануела, вярно ли е това, което казва Уго? Да, днес пристигнах с влак. Нямам предвид това. Аз за Алсидес де Медина. Той ли те е пратил, за да ме злепоставиш пред Соледат? От кога имаш взаимоотношение с този човек? Говори. Не знам за какво говорите. Даниел, аз дойдох заради писмото ти. От много време нямах вести от теб. Писа ми, че си се влюбил в Соледат и аз дойдох за теб. Разби ми сърцето. Не й вярвай. Мануела, вярно ли е, че си дошла придружена от Еркулес? Запознах се с този човек на гарата. Никога преди не бях го виждала. Той беше много любезен и ми показа къде да намеря Даниел. Госпожо, умението ви да лъжете е впечатляващо. Вие защо се бъркате в нещо, което не знаете? Даниел, аз те обичам. Ти не ме обичаш. Не сме се виждали 2 години. Не отговори на нито едно мое писмо. Уго де Медина е напълно прав. Ти си изпечена лъжкиня. Пари? Пари в замяна на развод. Марина, забравяш ли, че нямам и сентаво? Че тази ковачница, в която работя с Дон Уго, едва ни прехранва. Но това, че нямаш нито сентаво, не е вярно. Спомням си, че докато работихме за Дон Уго, ти спести едно малко състояние. С тези пари помогнах на Дон Уго и купихме ковачницата. Това е. Сега наистина много съжалявам за теб, скъпи. Отново ще загърбиш личния си живот заради Дон Уго, защото аз няма да ти дам развод даром. Марина, моля те, поискай нещо друго. Трябва да има някакво решение, мога да направя каквото иде, за да подпишеш бракоразводния акт. Не знам. Може и да има.
Ела до вечера в имението и ще го обсъдим. Може да се споразумеем. Какво си намислила? Моля те, Марина. Ако искаш нещо от мен, кажи го сега. Няма да дойда в имението. Действително не познавам тази госпожа. Но да пристигна толкова далеч в Сан Марино, за да стори зло на Даниел, по план на Алсидес, ми се вижда прекалено. Отлично познаваш Алсидес. За теб е способен, на какво ли не? Соледат, не дай да вярваш на тази жена, а на мен. Знам, че имаш съмнение, защото не ти споменах, че не съм се развел с нея. Но тя те лъже. Не вярвай на нито една нейна дума. Не заслужава. Какъв мерзавец си? Как можеш да говориш така след всичко, което изживяхме заедно? Или след ада, който ме накара да преживея? Ти ми измени. С този, когото мислех за най-добрия си приятел. Бях жертва на двойно предателство. Даниел, защо не поговорите за тези неща насаме? Няма абсолютно нищо. Какво да говоря с тази жена? Нищо. На тази жена не може да се вярва, докторе. Уго, моля те, още не си казал нищо, с което да не убедиш в твърденията си. Защото един кавалер никога не говори за интимните тайни на хората. Но в този случай нямам друг избор. Така че предварително се извинявам на дамите за това, което ще кажа. Докторе, във влака, в който пътувахме за Сан Марино, бях свидетел на непристойното поведение на тази госпожа с слугата на брат ми Алсидес. Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Името ми е Уго Демедина. Моят брат-близнак Алсидес остави да ме погребат жив, за да заграби това, което ми принадлежи. Сега настъпи часът да се изправя срещу всички. Участват още Наталия Хиралдо, Индира Серано, Серхио Гонсалес, Салвадор Дел Солар, Мишел Виет и други. Оператор Едуардо Кайньо. Режисьори Сантьяго Варгас и Аугустин Рестрепо. Защо не искаш да дойдеш в имението? Страх те е да останеш насаме с мен. Нищо подобно. Просто искам да уредим въпроса сега. Разбирам те, но аз бързам. Доналд Сидес вероятно ме търси и не искам да си изгубя работата, защото стоя тук да си бъбре с теб. И няма да ти дам развод даром. Така че ела в имението и ще се споразумеем. Добре. Чудесно. Знаеш как да влезеш в имението незабелязано, нали? Чакам те. Как може да твърдите подобно нещо? Аз съм почтена жена. Госпожо, няма да опиша подробности от поведението ви във влака в присъствието на Соледат, защото тъкмо тя е почтена жена. Уго, това е много деликатно. Познаваш ме прекрасно. Знаеш колко ми е неудобно да говоря за тези неща. Не му вярвайте, Соледат. Аз вярвам много, защото те опознах. Макар и прекалено късно, за жалост. Ти си една ненаситна жена, която използва мъжете. Знаеш ли колко време страдах по твоя вина? Колко време се измъчвах? За ваше нещастие и за щастие на доктор Вон Ширак и на тук присъстващите, вашият план не излезе както очаквахте. Госпожо, за ваше съжаление, не можехте да допуснете, че ще бъда там. Върни се там, откъдето си дошла.
Иди при Алсидес и му кажи, че планът му е осуетен благодарение на брат му Уго. Знаеш ли какво? Нека ти е ясно. На теб, на тази женичка и на теб, близнако, никога няма да ти дам развод. Никога. Не мога да повярвам, че има такива хора. Не знам защо го направихте. Но съм ви благодарен. Животът ми даде жесток урок. Лъжата, макар и от любов, не носи добри резултати. Видяхте ли Мишел? Какво ви каза? Мишел не беше в дома си. Заминало е за Европа. Разбирам я. Лекува раните си. Благодаря. Лукас, Антония се е затворила от часове в стаята си и не иска да отвори. Странно. Да не е болна. Не казва нищо. Това не ми харесва, Лукас. Ела, ще говоря с нея. Помогни ми. Благодаря. Алсидес ще трябва да ми отговори на много въпроси. Не е за вярване. Да дръзне да доведе тази жена. Ще отрече всичко. Благодаря ти. Наистина. Много ме изненада постъпката ти. Не вярвах, че си способен на това. На кое? На това, че помогнах на доктора? Да. Предполага се, че... Че при изясняване на нещата докторът остава твърд кандидат за спечелване на сърцето. Трябва да призная, че ме смайваш с честността си. Защото постъпи благородно, без да те интересува, че с това облагодетелстваш Даниел. Просто го направи. Соледат, аз съм ти доказал, че било то от ревност, задето се омъжи за брат Мелсидес или от каквото и да е друго, отмъщението ми бе глупост, за която не спирам да се разкаивам нито за миг. По-добре е да отивам да работя. Искам да ми изясниш едно съмнение, което се върти в главата ми, откакто говорих с Алсидес. Или Соледат ти е казала? Какво да ми е казала? Какво е трябвало да ми каже Соледат? Какво се е случило между теб и Алсидес в мое отсъствие? Антония, отвори! Защо се заключи? Искам да остана сама. Вие не разбирате. Не проумявам какво става. Отвори вратата, искам да говоря с теб. Не искам да говоря с никого. Оставете ме на мира, не разбирате ли? Виждах дъщеря ти като плод на греха. Заченахте я с Уго без брак. Затова говорих с доктор Макс да я отведе в манастир. Антония, моля те, послушай ме. Отвори вратата. Не. Ще отворя само на племеницата си Соледат. Трябва да го обясня на нея. Соледат я няма. Отиде в болницата. Тогава ще я чакам да се върне. Тя е единствената, която може да ми опрости греховете. Единствената. Прости ми, Соледат. Моля те. Прости ми. Добре. Ще ти разкажа какво се случи с Алсидес. Нещо лошо ли? Първо искам да знаеш, че ми е много трудно да ти направя това признание. И моля те, не ме прекъсвай, докато не ти разкажа до край какво се случи. Предусещам, че няма да ми хареса. Отидох в дома ти да те търся. Не знаех, че си заминала извън града. А там беше Алсидес. Той се престори на Тепого. Всичко беше много объркано. Косата му беше вързана. Не предполагах, че е Алсидес. И...
И аз. И се целунахме. Уго, целунах брат ти, защото го мислих за теб. Но как? Как можа да го допуснеш? Как, Соледат? Как? Алсидес ще ми плати. Ще отговаря пред мен. Ако Алсидес те е целунал, защото си го помислила за мен, значи ти си искала тази целувка. Или е била открадната. Не разбирам за какво си ме търсила. Заради нещо много специално. Нещо много специално? Да. Кое е това специално нещо? Размишлявах над думите ти за нас. Каза ми да те потърся, когато се почувствам готова. И аз се чувствам готова да ти простя, Уго. Да простя и на двама ни. Да си дам ли време, за да взема решение? Еркулес е красив мъж, който ме е дарил с безброй мигове на наслада. Но искам също да се чувствам обичана. А с изневярата си той ми доказа, че вече не ме обича. Но Артуро... Не знам. Артуро и неговият проблем. Понякога изпитвам страх от него, но друг път... Навън е чудесен ден. Ще го посветя единствено на себе си, за да размишлявам. Моля те, отвори вратата, отвори. Не, казах, че няма да отворя. Ще говоря само с племеницата си, Соледат. Лукас, върви да си почиваш и ме остави с нея. Може би ще размисли. А ти, Урсула, върви да гледаш детето. Антония, сама съм. Моля те, говори с мен. Довери ми се. Ние винаги сме били близки. Не, Естер. Теб също те измамих. Сгреших срещу теб. Срещу мен? За какво говориш? Помниш ли приятелката си Ребека? Моля те, не споменавай името на тази уличница. Аз знаех за връзката и с брат ми, Лукас. Размишлявах много. Ти си бащата на моята дъщеря. Това няма да се промени. И аз ти прощавам, Уго. И също ти искам прошка. Соледат. Цял живот ще се разкаявам за злото, което ти сторих. Никога няма да си простя, че се престорих на брат си Алсидес. Това са много болезнени спомени за мен. Тогава ще си дадем ли нов шанс? Не. Нашето вече е невъзможно, Уго. Единственото, което ни свързва, е обичта към дъщеря ни и нищо повече. Това означава, че ще приемеш доктора. Единственото, което ще приема в момента, е да бъда спокойна. Преживях достатъчно. Болки, огорчения, разочарования. И ако цената, която трябва да платя за спокойствието си, е да остана сама, ще го направя, Уго. Ти никога няма да бъдеш сама. Аз винаги ще те подкрепям.
Защото те обичам. Обичам те повече от всичко. Как се чувстваш? Даниел, ужасно съжалявам, че се усъмних в теб. Не знаех, че тя... Не, не, спокойно. Спокойно, дори не я споменавай. Не си струва. Това, което се случи, няма никакво значение. Единственото важно е, че ти вече знаеш истината. И ти се кълна, че няма да се спра, докато не получа развод от Мануела. Соледат, какво има? Плачеш ли? Даниел, сега не мога да говоря за това. Заради Уго е, нали? Сигурно си много впечатлена от това, което направи. Моят съперник защити честа ми пред теб. Каква ирония. Даниел, моля те. Ти не си добре. Прибери се да си починеш. Искаш ли да те изпратя? Прав си, не съм добре. Тръгвам си. Извини ме. До скоро. Сестра? Да, докторе. Имам ли още пациенти? За днес не, докторе. Тогава си тръгвам. Имам важна работа. Да, докторе. Разрешете. Никога не съм одобрявала връзката между Ребека и брат ми Лукас. Намирах я за долна и неморална. Затова се държеше толкова странно, когато тази жена идваше. Къде е Лукас? При Ребека. Лукас насаме с тази жена? Идваш с мен още сега. Как може да си толкова доверчива? Тази жена никак не ми харесва. Но защо? Ребека е добър човек, от дълго време е семейна приятелка и особено с мен е много мила. Тя е истинска приятелка. Жена като нея не може да бъде ничия приятелка. Антония, тежко ми е да разбера, че си прикривала тази измяна. Но това вече е минало. Остана погребано в миналото. Аз ти прощавам. Прощавам ти. Моля те, отвори вратата и излез от стаята. Не. Не, Естер. Няма да изляза. Не искам. Уважавай решението ми. Моля те. Добре. Както искаш. Тук ги оставяме под нос с храна. Ако имаш нужда от нещо, повикай ме, моля те. Вие сте много благороден човек, Доного. Защитихте честта на доктора пред госпожа Соледат, макар че е ваш съперник. Не всеки би го направил. Поне съвестта ми е спокойна. Какво ви каза госпожа Соледат? Даде ли ви надежда? Не. Не ми даде никаква надежда. Но когато човек обича истински, надеждата е последното, което се губи. Напротив, копчва се в най-дребното нещо и се надява на чудо. На чудо. Разбирам ви, господине, на чудо. Борис, познавам те отлично. Какво те мъчи? Марина, господине. Преди малко беше тук. Иска пари, за да ми даде развод. Не знам какво да правя. Вие знаете, че нямам и сентало. Добър ден. Търсил Сидес. Коя сте вие? Мануело Марин. Къде е? Господарят го няма. Знам, че е тук. Имам сделка с него. Казах ви, че господарят го няма. Не настоявайте. Алсидес, знам, че си тук и че ще ме чуеш.
Изобщо не ми каза, че имаш брат-близнак и по твоя вина ни разкриха. Така че си искам оговоренето и няма да си тръгна от тук, докато не ми платиш. Значи е било вярно. С какво право влизате в тази къща? Със същото, с което господарят ти се бърка в моя живот. Къде е Алсидес? Няма го. Знам, че е тук. Алсидес! Това, че доведе Мануела Марин, за да ме злепоставиш пред Соледат, е поредната ти подлост. Но чуй ме добре. Никога няма да я имаш. Даниел, не можеш да бъдеш с нея, защото няма да ти дам развод. Не се тревожи. Вече всички знаят, що за жена си. И всеки съдия ще ми даде развод без твоето съгласие. Не само, че си прелюбодейка, но и се продаваш на всеки мошеник за шепа монети. Чуй ме добре, Алсидес, защото знам, че си тук. Можеш да купиш тази жена. Да купиш главорези, за да ме убият. Можеш да купиш каквото си поискаш, но никога няма да можеш да купиш любовта на Соледат. Даниел, внимавай с Алсидес, той е опасен. Не искам да пострадаш. Не се страхувам от него. Чули ме, Алсидес? Не се страхувам от теб. И не си помисляй да се опиташ да ме нападнеш. Не си го и помисляй, защото сега съм способен да те довърша за една секунда. Вземи. Дай този пръстен на Марина. Много е скъп. Не, господине, не мога да го приема. Това е семейна ценност. Борис, за какво са ми материалните неща, ако не мога да помогна на най-добрия си приятел? Освен това, ти вложи тук спестяванията си. Приеми го. Вложи парите си, за да отворим тази ковачница. Господине, мога да говоря с Марина и да я убедя да... Марина ще го приеме. Тя знае, че е скъп. Ще го приеме, за да подпише развода. Урсула, как е Аурора? Току-що заспа. Как мина в болницата? Не знам. Не знам дали мина добре или зле. Получи се много неудобно положение, което, ако не беше Уго, щеше да се превърне в кошмар. Да, Уго, върнал ли се? Да. А аз се натъкнах на съпругата на Даниел в болницата. Не мога да повярвам. Наистина ли? Каза, че Даниел я е изоставил, че е разбил сърцето и дори ме наведе на мисълта, че той е лош човек. Не, аз не вярвам, че докторът е такъв. Не, разбира се, че не е. Уго, изясни всичко, когато дойде. Разобличи я. Тази жена е пътувала в същия влак с Уго. Той е станал свидетел на непристойното й поведение и е разбрал, че не е свестен човек. Но защо е дошла тук, за да вдигне скандал на доктора? Заради Алсидес. Изглежда, че Алсидес е отговорен за идването на тази жена в Сан Марино. Не знам дали да вярвам или не. Но истината е, че Уго се държа като принц. Прави голяма доблест, като защити честа на Даниел, макар да знае, че той иска да се ожени за мен. Виждате ли, госпожо? Дон Уго е добър човек. Трябва да му простите. Вече му простих, но... Дъще, слава Богу, че се върна. Урсула, каза ли ти? Не. Какво е станало? Леля ти Антония стои цял ден затворена в стаята си. Каза, че няма да излезе, докато не говори с теб. Алсидес, ти се върна в този град, преобразен в нов човек, който се е посветил на една едничка цел. Соледат до Обрегон. Не можеш да се върнеш към старите си насилствени методи или ще провалиш всичките си планове. Мислиш ли, че не го правя? Всеки божи ден се мъча да обуздая натрупаната ярост. Много омраза се е загнездила тук вътре. Много. Много гняв. Срещу родителите ми, срещу Уго. И като връхна всичко напоследък, ме измъчват спомени.
Какви спомени? Спомени за преживяното, когато загубих паметта си. Беше истинският. Месеци наред живях като просяк и спях в една пещера. Докато Беатрис Делинарес, сестрата на Артуро Делинарес, не ме спаси. Не помнях нищо. Не знаех кой съм. Тогава Беатрис ме заведе в една колиба насред гората. И там ме другираше и другираше и другираше и другираше. Не знаех нищо за това. Тази жена беше напълно полудяла. Това, което следваше, беше ужас след ужас. Гаври, изтезания. Време е за ежедневната ти доза мъчения. Боже мой, Алсидес, останал си жив по чудо. Този белек. Показвал съм ти го преди. Този белек ми е от Беатрис Делинарес, когато се опита да ме убие. Всичко преживяно в онази колиба едва не ме превърна в звяр. Но не можа. Не можа. Лелю, знам, че си плакала много. Заради всичко, което си ми сторил. Днес нямах миг покой. Чувствам се толкова виновна за всички ужасни неща, които ти причиних, Соледат. Днес, когато говорих с теб, се отвориха нови рани в сърцето ми. Миналото винаги се връща, за да ни напомня грешките ни. Мен също много ме заболя от това, което ми каза. Боже мой, какви потресаващи неща извърших. Само не разбирам кога се превърна в такъв човек, който вижда зло навсякъде. И не беше такава. Помня, че като малка бяхме приятелки. Възхищавах ти се. Ти ме научи да плета. Помниш ли? Беше толкова хубаво. Но не знам в кой момент отиде да живееш в онази вила и повече не чух за теб, докато не дойде да ми помагаш с Аурора. И се върна друг човек, напълно различен. Различен, Лелю. Когато отидох в онази вила, се случи нещо ужасно. Нещо, което обеляза живота ми завинаги. Соледат. Аз бях изнасилен. Дон Артуро, Мърде Пиер, върви да работиш. Дон Артуро, радвам се да ви видя. Как сте? Какъв срам. Защо не ме предупредихте? Но не се безпокойте, запазил съм маса само за вас. Благодаря, Пакито, но нямаше нужда. Която и да е маса става. Не, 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 Дон Артуро, пакитки. Насам. Тичкайте. Не желаете ли бутилка вино? Най-доброто от заведението. С удоволствие, пакитки, настанете го. Марике, радвам се да те видя. Пиер? Моля? Какво говориш, Лелю? Да, Соледата. Бях изнасилена. Вината за всичко беше моя. Аз го позволих. Боже мой, какъв ужас. Не съм и предполагала, но не е нужно да казваш нищо повече. За мен е по-добре, Соледат. Искам да изтръгна от душата и сърцето си тази болка, която ме измъчва. Не. Не.
От онзи ден животът ми се промени завинаги, Соледат. Обрекох се да служа на Бог. Но в мен нямаше любов и се отнасях лошо с всички. Затова те наказах непрекъснато, Соледат. Сторих толкова зло на теб и на близките си. Не искам да говориш повече за това. Всичко е наред. Соледат, знам, че не заслужавам прошката ти. Аз съм същество достойно за презрение. Но те моля да ми простиш. Умолявам те. Прости ми, племеннице. Прощавам ти, разбира се, че ти прощавам и още как. Никой не бива да узнае. Никой не бива да узнае за това. Не. Това е нашата тайна. Ще си остане само между нас. Питието ви, Дон Артуро. Не съм ви канил на масата си, Дон Артуро. Стига си пил това ефтино вино, Еркулес. Налей си от моето. Най-доброто е. Научих какво е станало с Марго. Честно казано, не вярвам да ти прости, че си бил неверен. Това не е ваша работа. Грешиш, Еркулес. Връзката ти с Марго приключи. Сега е мой ред. Марго, що стане при мен? Марго не е ничия играчка. Тя не е уличница. Прекрасно го знам. Именно за това ще се оженя за нея. Съмнявам се, че Марго ще се съгласи, като знае, че не сте истински мъж. На нея не трябва импотентен мъж, като вас. Нагъл слуга. Ще си вземеш думите назад. Спрете ги! Спрете ги, моля ви! Моля ви, спрете ги! Ще изпочупят бара. Стига, престанете! Пиер, помогни ми! Пиер! Беатрис ме държа в плен месеци наред в онази колиба. Беше обсебена от мисълта, че трябва да си спомня нещо, което съм изторил. Но какво може да си изторил? Защо е изпитвала такава силна омраза към теб? Според нея, на времето съм я изнасилил. Ти? До момента все още има неща от миналото ми, които не си спомням. Бяха прекалено много месеци на изтезания. Тормоз, удари с камшик. Почакай, Осидес, не разбирам. Ти си силен мъж. Как не си могъл да избягаш от нея? Беатрис ми инжектираше вещество, което да атрофира мускулите ми. Чувствах се много слаб. Едва можех да ходя. И какво се случи после? И така всичко продължи до края. До края? Точно така. За добро или лошо, всичко в живота си има край. Алсидес, как успя да избягаш от тази луда? Какво се случи с нея?